Здравейте, уважаеми колеги от магистърската програма Дигитален маркетинг. Поздравявам ви с вашия избор да се спрете на Стопански факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски в неговата 30 годишнина от възстановяването му, за да се присъедините към магистърската програма Дигитален маркетинг. Надявам се вашето обучение в този курс да допринесе за това да получите освен едно актуално образование, което да ви помогне в бъдещата ви кариера, да намерите нови приятели и нас, вашите преподаватели, да ни съхраните в сърцата си, като хора, които с нещо сме помогнали за вашето израстване. Курсът е разписан по седмици, заедно с съдържанието, което ще разглеждаме, заедно с асистент Ирена Младенова, в Moodle. Моля ви, регистрирайте се всички там, за да имате достъп до виртуалната класна стая и до плана на курса. Там в таблиците, които ще прибавя, освен общия план на курса, ще видите, че има различни учебни материали и аташирани видеа от YouTube канала Дневниците на професор Навиана Кръстева. Тъй като нашето обучение през този семестър ще бъде в необичайна среда и електронно, дистанционно, виртуално, моля ви, не се притеснявайте да бъдете в контакт с нас по всяко време и в която форма ви е удобна. През мейл, през сайтовете, които сега ще ви посоча, ние с асистент Ирена Младенова се стараем да ви отговаряме почти веднага. Това според нас е решаващо. Нас много ни интересува как вие се чувствате и се надяваме всичко с курса, за който сме пряко отговорни по стратегически маркетинг, да се развие успешно. Първото ни средство за комуникация, това е уебсайта smarketing.org. В него може да влезете без всякаква регистрация. Там, както виждате вляво, от падащото меню бихте могли да намерите PowerPoint презентации за лекционните курсове, които ви интересуват, и нашите контакти, както и различна друга информация, която касае обучението във факултет. Друго средство, много удобно за комуникация, но това е група, която е от затворен тип и за нея ще ви бъде нужна регистрация. Това е групата Маркетинговата игра във Facebook. Там публикувам интересни новини и много вероятно там да дублирам вашите резултати от различните задачи, които ще имате по време на курса по стратегически маркетинг, и ще можем да поддържаме връзка. Малко информация за книгите и учебниците. Не се плашете, че ви показвам толкова много книги. Част от вас са не икономисти, ще трябва да минат и базовия курс по маркетинг. Това като възможност може да стане с помощта и на двете книги, които виждате в ляво. Не са ви необходими и двете, която от тях намерите, там е изложено съдържанието на базовия курс по маркетинг за неекономисти. Това се отнася до това, че вие ще изучавате за сме в този семестър стратегически маркетинг. Виждате този учебник в синьо-лилавата корица. Това е базовото ви помагало. За курсовете, които ще учим през следващия семестър, мерчендайзинг и управление на продажбите, виждате двете подходящи четива, търговски умения и мерчендайзинг, а в помощ на цялостната литература по дигитален маркетинг може да обърнете внимание на две книги «Наномаркетинг» и «Подсилена реалност в маркетинг». Това се отнася до специалността ви. Екипът, който подготви вашата програма по дигитален маркетинг, през 2019 година създаде този тритомник «Дигитален маркетинг», който виждате на екрана, който ще бъде опора на поне няколко от курсовете в програмата и е добре да го намерите. Вляво виждате една малко по-стара книга, която за съжаление вече няма в продажба, но пък може би бихте могли да намерите от някъде. Друг канал за нашата комуникация с учебно съдържание – това са видеата, които аз записвам през последните 6 месеца в YouTube канала Дневниците на професор Навиана Кръстева. Там ще видите, че има най-различни плейлисти. В това число има плейлист за стратегически маркетинг, който съдържа 30 видеа.
има плейлист за маркетинг, има плейлист за дигитален маркетинг. Аз правя видеа заради вас всеки ден с надеждата да ви подпомогна в процеса на учене. Така че, ако това съдържание ви допада и чувствате, че ви е от помощ, абонирайте се за канала. Ето тук виждате различните плейлисти и това е плейлиста с видеата за маркетинг, а това е плейлиста с видеата за стратегически маркетинг, които вие може да намерите като линкове и в описанието на общата програма на курса, които може да намерите в Moodle и в сайта smarketing.org. И така, уважаеми мои колеги, от сърце ви поздравявам за избора, който направихте, да дойдете в Стопански факултет. Надявам се преди всичко да бъдете здрави и заедно с много настроение да преминем през учебната програма, като с това допринесем за повишаване на вашата квалификация. Благодаря ви за вниманието и прекрасен ден! Всичко добро!